Здрасти на всички, аз съм Кики или Крис, който както иска. И днес официално станахме 50 000. Когато имаме такъв юбилей, винаги идва време за едно нещо, а именно... Хей, Крис, предизвикай го на нещо и задавай му въпроси, но помни, че той е Кики. Чакай, Крис или Кики? Последно. Знаеш какво? Тури една наклонена черта и ще се оправи. И ясно е, че гледаш. Хей, Крис! Да, много по-добре. Хей, Крис, предизвиквам те да ядеш торта, докато отговаряш на въпросите. Абе, торта, не знам, тук е много тясно, има много кабеляк навсякъде. Ще стане мазал, така че по-скоро не. Но иначе много ти благодаря за предложение. Опа, Лянка! Мога ли да излъжа целия свят и да кажа, че аз съм е правил? Вижте какво пише тук. Това е случай, че някой се обърка, в смисъл да не си помисли, че тортата е за 40 000 или пък за 30 000. Има вкусна торта. Оп, ето. Заповядай. Ще се вземеш ли или какво? Честито за 50 000, Крис! Създай песен за котетата си. Как така песен за котките? Вие не разбирате. Те само изглеждат сладки. Те са всъщност истински психопатки. Това са най-агресивните, най-непослушните и най-неблагодарните котки на целия свят. Песен те не са заслужили. Марси, здрасти, как си? Много ме дразниш, много ме драскаш, много ме мразиш. Чисти кенефа ти с тази лопатка, ти ми се цупиш и дигаш опашка. И си винаги гладна, стола, дивана и шкафа нападна. Всичко обичаш да хапнеш, страх ме, че някога и мене ще ме лапнеш. Като Гарфилд 100 кила, мялкаш чак до сутринта. Чистя вкъщи, ти минаваш, всичко става в козина. Ей, Изабелите си виновна. Ако не бяхме ние, щеше ти да си бездомна. Ей, и много мразиш да играем. Правиш каквото искаш, коте, а дори не плащаш наем. Обичам те. Кажете ми, че това заслужи поне един лайк. Хей, Крис, предизвиквам те да смениш дрехите си с тези на приятелката си. Или да рейтваш български ютубъри. Сега, ако трябва да избирам, мисля, че очевидният избор е да рейтваме български ютубъри, нали? Айде, да го направим. Топ 10 най-яки ютубъри! Номер 1 Кристофър Уайт. Какво? Просто съм голям фен на Кристофър Уайт. Съдете ме, ако искате. Хей, Крис, първо честити 50 000 абонати. Ти си много забавен и приятен ютубър и смятам, че го заслужаваш. За моето предизвикателство бих предложила да направиш някакво бързо озвучаване, тип пародия на сегмент от анимация или трейлър. Напоследък, между другото, съм супер зарибен по психологически трилъри, като Backrooms или Obsession, много ми харесват. И може би някой ден бих направил озвучаване с някакъв смешен глас на някаква сцена оттам. Обаче не знам, много ме мързи. Звучи като твърде много работа. Не знам дали ми се занима. Добре да озвучих една сцена от Obsession като Мики Маус. Дано ви хареса. Обичам те толкова много. Аз не мога да живея без теб. Обичаш ме повече от всеки на света? Да, повече от всеки. Мики? Да? Ти лъжеш ли ме? Не. Какво? Не го прави! Мислех, че се забавляваме! Забавляваме се, седни! А аз тук си мислех, че се забавляваме! Много седни! Всичко е наред! Забавно е! Ще озвучаваш ли магарето в Шрек 5? Едва ли, но ако някое студио иска да ми даде шанс, да ми пишат. Това не е шега. В смисъл не магарето, но поне някой от синовете на Шрек. Мога да докараме то, примерно. По-грозничкия. Отърва се от тялото. Нали? Защо въобще бих... Добре, да бях забравил. Мерси, че ме подсети. Хей, Крис, честити 50 000 абонати и само напред към нови висоти. Предизвиквам те да играеш на FNAF или на Happy Wheels като добрите стари времена. О, човек, ти не разбираш. Отдавна съм казал, че в този канал просто не искам да играя игри повече. Това не е моето нещо. Знам, че всичките ми клипове започнаха с гейминг, канала беше само за това. Вече не е същото. Не знам, няма сила на света, която да ме накара да намеря игра, да я сваля, да я инсталирам, да я пусна и да направя видео на нея. Просто няма как. Просто няма как да стане. Дали няма някой тук вляво? Окей. Добре, и тримата са тук, всичко е наред, в безопасност сме. Ало, какво става? No, listen to me. No. Do you speak Bulgarish? Какво става, Бони? Не сме се виждали от 100 години. Чудо ми, ако работиш такава работа и ти се доходи до туалет, на какво правиш? Някакси не бих стискал цяла нощ, до 5 часа. Много скучна игра, въобще не ме е страх. Ще ми се да имаш някакво напрежение. Гледай, то тия играчки не мърдат. Няма никой.
Чика, какво се правиш? О, не, Чика изчезна. Какво? Не помня толкова активна да е била. О, хвана ме шубето нещо. Аз съм играл преди, минавал съм, я спокоен съм. Къде е Чика, бе? Ох, не съм много спокоен. Добре, чисто е, като аптека е чисто. Това е Бони. Аз мислих, че е Чика, но това е Бони. Аре да става 5 часа. Стана 5 часа. Не, трябваше... Играем до 6 часа. Аз съм забравил всичко. Твърде много време. Бони е тук. Видяхте ли го? Той беше в ляво. А Чика къде е случайно? Нали батерията няма да падне много бързо? Не, ще затворя. Моля те, не дей. А? Чисто. Мръсно! Сърцето ми бие ей така. Знаеш какво? Окей, не, ако това видео направи 3900 харесвания, аз ще мина играта пак. Знам, че е голяма цел. Аз си изкарах акъл. Хей, Крис, кажи едно хубаво и едно гадно нещо в живота на grown up. Възрастен звучи малко като обида. Добре, готови ли сте? Мислех го много време това. Така, нещо хубаво, готвиш си сам. Нещо гадно, готвиш си сам. Хей, Крис, препоръчай ми книга. Образовай ме. Добре, препоръчвам ти ето тази и причината за това е ето тази. Продължаваме напред. Хей, Крис, предизвиквам те да изядеш един банан под студения душ, за да видиш какво е усещането да си маймуна в тропическата джунгла. Просто няма никакъв Наистина някой път успявате да ме травмирате, вярно? Хей, Крис, предизвиквам те да предизвикаш Пен и Фред да се появят пред камерата отново. Нещо май ги мързи в последно време. Човек, не съм убеден. Мине много време. Пен и Фред не са били пред камера сигурно година и 6-7 месеца. Казах го, нали? Да, казах го. Добре да, момчета, стига. Нека не се излагаме. Вече сме възрастни, изнесохме се. Ти се изнесе. Ние с Пен сме абстрактна концепция. Ние не се изнасяме. Ние се внасяме. Хонто десо юне, Кики-чан. Ние сме навсякъде с теб. Чакай, навсякъде? Да. Верно? Да. А като спя? Да. Под душа с банана? Абсолютно не. Това е отвратително. Честно казано, не знам кой би искал да го види това. По-важният въпрос е какво би правил с банан в банята. Беше за видео. Не знаех, че си почвам да правиш такива видеа. Фред! Затова не правя клипове с тях. Добре бе, Кикимирончо. Аз съжалявам. Ето казах го. Окей, добре. Простено ти е. Искате ли да участвате във видеото? Може да направите следващото предизвикателство. Моширой да зе! Това означава, че когато с Фред се включим, това видео ще стане абсолютно кино. Окей, дай да видим коментара. Яж банан с бекон и кафе с сирене. Твоята аудитория много обича банани. Няма шанс. Чао. Тръгвам си. Матане. Знаеш ли, Криско, мисля, че се справяш чудесно и без нас. Довиждане. Ама чакайте сега, що се изнасяте? Внасяме. Хей, Крис, предизвиквам те да купиш храна и вода и да нахраниш първите 10 бездомни кучета и котки, които срещнеш. Бих, обаче аз не обичам живота. Добре, хайде да го направим. Отидох до магазина и купих първия пауч на промоция, който видях. Първото е бебе коте, прясно от печката, чисто ново бебе. Зад него имаш още едно коте, така че тези ги боря за 2. След това нахраних още 2, които си бяха гаджета май. И едната не знам защо реших да я кръстя National Geographic. Здравей, National Geographic. И на следващия ден още сигурно поне 5 котки решиха, че моите паучове са много вкусни, така че им дадох 2. За 2 дена нахраних 7-8 котки и паучовете ми свършиха. Но мисията продължава. Имам намерение да си сложа в чантата малка турбичка с котешка храна и да им раздавам, когато ги видя, защото са много сладки. Бих ги почерпал и с торта, но нещо ми подсказва, че няма да им хареса. Накарай някой друг да извади малки сцени от Шрек, а ти да ги познаеш. Не ми се занимавам. Защо въобще бих си губил времето с нещо такова? Да го направим. Thank you, wife. Тя ме направила PowerPoint презентация с различни снимки от Шрек и аз трябва да ги позная. Малко съм нервен между другото. Това от Шрек 1. Мисля, че е иконична сцена. Исках нещо иконично, за да запомня. Супер иконично. Това е Шрек като човек. Това е Шрек 2. Добре. Това е Шрек 2. Котарака в чизми. Тая зад бара, познах ли? Това е Капитан Хук и другите там баби Яги. И така, това е Шрек 3. Да, Шрек 3. Това не е репетирано. Това ми е по-трудно на мен.
Да. Това е Шрек 3. Това е Шрек 3. Добре. Румпелштилцхен, благодаря. Шрек 4. Така, това е Шрек 1. Не съм сигурен много. Може би от Шрек 2. Не от Шрек 2. Чакай. Това трябва да е от Шрек 2. Не от Шрек 2. Предавам се откъде това. Шрек 1. Еми, фейк фен. Тия са... Това е Шрек 2. Това е Шрек 2. Добре, това е Шрек 4. Значи, това е трудно. Но ти го знаеш. Но това е Шрек 1. И това е точно след тази сцена, с която ти показах. Така ли? Да. Тоест това е огледалото, т.е. прозореца на Фарклад. Да. Прозореца към стаята му. Обаче ти знаех, че е от замък. Мислех, че е от Шрек 2 замъка на Фиона стаята. Това е Шрек 2. Това е Шрек 3. Мога да го правя цял ден. Кажи ми, че има още много. Това е Шрек 3. Тази патка е от Шрек 4. Това не съм сигурен къде е. Добре, знаеш какво бих предположил, че е Шрек 3? Не. Чакай. Имах предвид Шрек 4. Не. Какво? Откъде е? Шрек 1. Не. Това е Шрек 2. Не. Аз изредих всички, ти казвам, не на всички. Блатната Коледа на Шрек. Плавната Коледа. Аз съм провал. Дано мама не гледа това видео. Ще съм много тъжен. Това е Шрек 5. Тизър трейлър. Появяването на актьорския състав. Точно така. С колко оценяваш моите знания? Твърде много. 6 минус. 6 6 минус. Вие познахте ли ги всички? Кажете ми долу. Хей, Крис, първо, честити 50 хиляди, пожелавам ти някой ден да минем и София с 2 милиона. Това няма да стане докато съм жив. Звъни на майка ти или, ако си е вкъщи, отиди при нея, похвали се за 50 хиляди абонати и че сме настигнали Враца, Разград и така нататък. Кажи колко много я обичаш и как, ако не беше тя, това нямаше да се случва. Обаче не бих искал да извадя в този момент, защото най-вероятно е на работа, не искам да я притеснявам, сигурно е много зае. Здрасти, мамче. Нали сме 50 хиляди вече? Най-накрая, нали? И 50 хиляди са толкова много, че ако си основем град, популацията ще е по-голяма от градове като Враца, Разград и Асеновград. Ние сме ги минали. Как ще ми се казва града или селото? Идеално е. Много ти благодаря, мамче, то заради теб се случват. Беше ни обща мисия. Чао, мамче. Ще трябва да я почерпа торта и нея. Но няма как. Мисля, че това беше много сладък край на нашия чисто нов епизод на Хей Крис. Това ни е най-големия юбилей и следващ може и да няма. Нямам представа. Правя го това нещо като хоби вече от 12 години и то става по-голямо от мене и аз съм ви много благодарен за това, защото вие сте виновни за това. На Комикон успях да се видя с много от вас и не само да се видя, ами да се пипнем, да се гушнем, да си поговорим. И аз мисля, че съм тотално различен човек след това нещо, защото си спомних, че не съм единственият човек, на когото тези видеа са забавни. Ами има и други хора, на които има интересно. Така че благодаря. Докато на екрана излизат всички членове, защото така и така сме тръгнали да благодарим, да им благодарим и на тях. Със сигурност са получили разни гафове от това видео и ако искате и вие да сте точно толкова готини, колкото и те, станете член от бутона по-долу. Ако кихнехте по време на този клип, на здраве! И ако случайно не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се! Има вкус на торта. Следващата ни цел е Велико Търново с 60 000 човечица. Така че, Велико Търновци, пазете се! Идваме за вас. Благодаря ви пак и ще се видим с вас, както винаги, в следващия епизод. Чао, чао!